От тази вечер до 21 декември влизат в сила новите по-строги мерки в борбата с COVID-19. Задава ли се нова водна криза, този път в Бургас? Ще се случи Перник 2. Това трябваше в среда да ми го кажеш на Министерски съвет. Нямаше днеска да сме в криза, но... Съединените щати и Франция в готовност за ваксините срещу коронавирус. Германската столица планира 6 центъра за масова вакцинация. Това са късните новини по света и у нас в петък, 27 ноември. Добра вечер! След по-малко от час влизат в сила по-строгите мерки в страната в опит да бъде ограничено разпространението на COVID-19. Частичното затваряне ще продължи 3 седмици до 21 декември. Какви са ограниченията? Училища, университети, детски градини и ясли затварят врати. Ученици и студенти ще учат дистанционно. Зеленият коридор за пазаруване на хора над 65 години в хранителните магазини ще бъде от 8.30 до 10.30 часа. Ресторантите и кафенетата могат само да доставят храна. Затварят се моловете с изключение на хранителните магазини, аптеките, оптиките и банките в тях. И още фитнес залите затварят, спортните мероприятия ще се провеждат без публика. Баровете и дискотеките няма да работят, както и досега. Спират се груповите културни и развлекателни мероприятия, с изключение на театралните представления при капацитет от 30%. Събирането на повече от 15 души на частни тържества няма да бъде разрешено. Забранени са и организираните екскурзии в страната и чужбина. Разбира се, с оглед струпването на много хора, не е разрешено и провеждането на семинари и конгреси. Различното от затварянето през пролетта е, че парковете остават отворени, малките магазини и молитвените храмове също ще работят. А всички мерки може да прочетете в сайта ни bntnews.bg. Една от най-строгите мерки в последните месеци съвпадна с така наречения черен петък, обявен от много магазини. Спазваха ли се мерките? Имаше ли опашки днес? Йоана Миланова провери. Промоции, бързащи клиенти, пълни пазарски чанти, лица с маски, без струпвания на хора. Макар че е започнало обратното броене до затварянето на моловете, обстановката там през деня изглеждаше спокойна за клиентите, не и за работещите там. Не е много приятно за нас, специално работещите тук. Знаете какво следва? Неплатени отпуски, идват празници, съответно и доходите ще намалят. Необходими покупки, а не промоционални предложения доведоха в магазините много от клиентите. Просто днес имам свободно време. Това е. Последния ден, разбира се, натежава. Все пак, защото предпочитам офлайн покупката, а не онлайн. Предпочитам да я няма тази промоция, да дам още 50 лева повече, но да знам, че съм си купила нещо качествено и нещо, за което не съм била излъгана, че има промоция. Какво ще се случи с ваучерите, купени преди време, които важат, например, до празниците? Въпрос, който си задават много хора. Това, което трябва да направят търговците в този случай, е да удължат валидността на подобни ваучери с времето, за което важат заповедите за въпросните извънредни мерки, т.е. 3 седмици към този момент и всичко друго би било некоректно. Много магазини се ориентираха към онлайн търговията, а всеки, който пазарува от интернет и не е доволен от получения продукт, не трябва да забравя, че може да го върне в 14-дневен срок. И едно допълнение към мярката, касаеща учениците. 22 и 23 декември ще бъдат неучебни, обяви Просветното министерство. Те ще се включат към коледната ваканция, която започва от 24 декември. Целта е учениците да не се връщат за 2 дни на училище. Така те ще бъдат в клас чак до година, евентуално на 4 януари. А днес личните лекари могат да дават направление за безплатен PCR-тест, но при поне 2 симптома на заболяването. Промените бяха обнародвани в Държавен вестник и влизат в сила с задна дата от 1 ноември. Направлението може да бъде издавано и електронно. Има важно уточнение, обаче няма да се издават направления на хора с положителен антигенен тест, които са безсимптомни. А каква е картината на разпространение на заразата в страната?
3568 са заразените през последното денонощие. От направените малко над 9000 PCR теста, положителните проби са 39%. Излекуваните и днес са много, 2255. Жертвите на COVID-19 са 162. И политика в условията на пандемия, според президента Румен Радев, хората у нас умират не заради коронавируса, а заради хаоса в управлението. То отново призова всички да спазват необходимите мерки. Държавният глава определи като разоряващ бюджета за до година, но посочи, че няма да му наложи вето. Каза, че никой президент досега не е налагал вето на държавния бюджет, тъй като той е инструмент на правителството. Подчерта обаче, че управляващите трябва да мислят какво ще се случи с страната и след края на техния мандат. Мерките в борбата с коронавируса са пожарни и закъснели, е оценката на президента Радев. Подчерта, че от години медиците напускат страната, здравната каса се източва, липсват реформи. Българите умират не заради коронавирус, а най-вече заради хаоса в управлението на кризата и заради отказ на достъп до здравеопазване. И отново посочи, че строгите мерки трябва да вървят в пакет с социално-икономическите. Според държавния глава, бюджетът за до година е нереалистичен. Той е разоряващ и неговата философия е след мен и потоп. Следващият кабинет ще бъде поставен в изключително неблагоприятна ситуация. Опоскана хазна, фалирали домакинства и бизнеси, липса на приходи, нула реформи и най-вероятно социални напрежения. По думите на президента, правителството години наред е излъчвало щедри обещания за безусловна подкрепа за еврочленството на Скопие и твърде късно се е сетило да отстоява националния интерес. Сега ще бъде груба грешка, ако премиерите Борисов и Заев изиграят някакъв театър за пред публиката и подпишат една, отново мога да кажа, пожелателна декларация, какъвто и договорът от 2017 година. Румен Радев каза, че страната ни има интерес Скопие да получи своята европейска перспектива. България трябва да даде съгласие за начало на преговорите, след като се признаят обективните исторически факти. И когато процесът по изкореняване на езика на омразата, този процес стане устойчив и необратим. На въпрос какви са мотивите му да не подкрепи Даниел Митов за посланник в Румъния, за което съобщи външният министър Захариева, отговори. Българската конституция ни пише, че президентът дължи обяснение на външния министър защо приема или отхвърля дадено предложение за посланник. Президентът коментира тези теми, след като участва в церемония по вграждането на темелния камък на новостроящия се храм Свети Пимен Зографски в столичния район Изгрев. Не закъснява и отговорът. От ГЕРБ не приемат нито една от критиките на президента и ги определиха като безпочвени и празни приказки. Увериха, че бюджетът е добър и правят всичко възможно да подпомогнат пострадалите от пандемията сектори. Вице-премиерът Томислав Дончев не разбира кого обслужва президентът с чертаенето на апокалиптични сценарии. Определи поведението на президента като технология за трупане на политически дивиденти. Да критикуваш изкуство. Това означава да си толкова добър да напипаш същината на проблема, да формулираш критиката по най-добрия начин, с оглед това да произведе ефект. Но алгоритъма, където просто казваш обратното на това, което се случва, няма нищо общо с това изкуство. Да припомня. И двата щама на коронавируса са опасни. И шипченски, и софийски. И двата щама са опасни. От кабинета съжаляват, че днес, когато трябва да се мисли как да се помогне на хората, бизнеса, лекарите, се налага да коментира човек, който 4 години не е предложил нищо, освен критики. Ние чуваме непрекъснато критики за мерките, които предлагаме, но нито веднъж не чухме нещо конкретно. Не чухме конкуренция на нито една от нашите идеи. И затова считаме, че това е поредното политическо заяждане, което няма интерес да бъде полезно за гражданите. Не приемат критиките на държавния глава и по отношение на бюджета. Казват, че е насочен към хората и предлага много социални мерки. Че бил бюджет след мен и потоп, е звучи цветно, звучи интересно. Само, че не се потвърждава от данните на нито една международна финансова институция. Управляващите нарекоха спекулации и думите на Румен Радев, че хората няма да могат да получат пари преди празниците.
Още от понеделник може да започне кандидатстването. Тези, които бяха затворени от 28 октомври, ще могат да получат своите пари до 12 декември. Ще направим всичко възможно, колкото се може повече хора да получат парите си преди Коледа. Дончев анонсира и подготвянето на нова схема за подкрепа на бизнеса. Пострадалите бизнеси ще могат да получат помощ от държавата, която да е определен процент от оборота. Подробностите ще станат ясни в понеделник. Пореден повод за напрежение между София и Скопие е паметникът на загиналите при инцидента с кораба Илинден. Българи в македонския град Охрид е бил разрушен. Ето така изглеждаше той преди поругаването. Външното ни министерство изрази дълбоко възмущение във връзка с кощунствения акт. Подобно отношение към паметта на българските туристи, загинали на 5 септември 2009 година, е недопустимо, написаха от ведомството. Надяваме се, че тази вандалска проява няма да остане незабелязана от страна на властите в Република Северна Македония, се казва още в българската позиция. Скандал в парламента у нас. Трима министри от управляващата коалиция влязоха в размяна на реплики. Поводът – рискът според екоминистъра Емил Димитров Бургас да остане без вода през май до година, а земеделието да бъде изправено пред водна криза. Като причина той посочи сушата и некоординираното управление на язовирите. Часове по-късно на среща с министрите на земеделието, на регионалното развитие и на екологията, премиерът Бойко Борисов разпореди да се предприемат всички мерки, за да има вода и за питейни нужди, и за земеделието. Дошъл да иска помощ от депутатите, екоминистър Емил Димитров обяви, до година предстои водна криза в земеделието. Ще имате трети път избори. Един път редовни, един път президентски и един път водни бунтове. Защото обезпечеността е 40-45% към днешна дата. Аз телефон с дедо Боже нямам, не знам дали ще вали. Заради лоша координация с регионалното и земеделското министерство, според Димитров, Бургас също е заплашен да остане без вода през май 2021. Ще се случи Перник 2, месец май, в случай, че продължава да не вали. Град Бургас и Южното Черноморие ще станат два пъти по-привлекателна туристическа дестинация. Освен прочутата по море и скакал, луга, жителите и гостите, ако имат тогава все още, ще опитат от този момент и неизвестната камчийска кал. Ще сложим салове в язовира, ще точим вода, ще чистим и ще пращаме на Бургас. Язовир Камчия, който захранва едновременно Бургас и Варна, е пълен 45% според Димитров при необходимост от 75%. Проекти за решаване на проблема били забавени заради бездействие в други ведомства, допълни той. Някакъв си началник на кабинет в земеделието и замминистър не дават документите, за да се започне строителството. Цензурират премиера. Няма един метър изкопан тръба. На главата ми се качиха. Опозицията определи казуса като характеризиращ управлението и поиска изслушване на премиера. Чухте най-вярната, безкомпромисна оценка на управлението на Бойко Борисов. Хаос, безхаберие, частни интереси. Кражби. От наша страна ви призоваваме да поканите премиера и или да опровергае казаното и да гласуваме оставката на министъра, или да подаде оставка на целия министерски съвет. Единствено ние не сме участвали през всичките тези години и по никакъв начин не носим вина за състоянието на водните ресурси в държавата. Минути по-късно министъра на земеделието Десислава Танева и регионалния министър Петя Аврамова отговориха на Димитров. Според Танева, колегата е бил разстроен заради скорошното му заболяване с коронавирус. Да, ние сме в тежко време. Пандемия, да, всеки преминава през някакви изпитания, чувства, може би, недостатъчна грижа за себе си, но все пак трябва да осъзнаваме отговорността на позициите, които заемаме. Приемам неговото изказване в Народното събрание като хвърлени в публичното пространство хаотични разсъждения. Часове по-късно премиера свика разширено съвещание с тримата министри. Това трябваше в среда да ми го кажеш на министерски съвет. Нямаше днеска да сме в криза, но днеска е в петък. Еми, аз бях болен. И ти беше болен. Знаеш как изкарахме тежко на нашите години. Но както и да е. Премиера разпореди да се подобри координацията между институциите, Националния координационен център в Екоминистерството да получава информация за язовирите ежедневно, да се рехабилитира напоителната система. По напоителната система. Ние имаме за 850 милиона лева проект по плана за възстановяване, за да можем да възстановим напоителните системи или да ги доизградим.
А до тогава премиера разпореди да бъдат ремонтирани критичните участъци от инфраструктурата на напоителни системи, за да бъде използвана зимата и да се напълнят язовирите с вода. Градовете да си ползват собствените сондажи за вода. Важното е да освободиме вода от язовирите и за земеделците. След като помири министрите си, Борисов им заръча да работят. На срещата министър Емил Димитров е поискал заместничката му Атанаска Николова да бъде освободена. Оставката и по-късно беше одобрена от премиера. И все пак въпросът остава. Ще има ли режим на водата в Бургас до година? Какво е състоянието на единствения язовир, който осигурява питейна вода за цялото Южно Черноморие, провери Елеана Цанова. Близо 3 години продължава сушата в Бургаска област. Това е причината за намаления дебит на река Камчия. От водоснабдителното дружество са изчислили, че количествата вода в момента ще стигнат до края на месец май. До тогава трябва да бъдат свързани двата язовира Ахелой и Порой с Камчия. Като към настоящия момент двата язовира Ахелой и Порой са в управление на Министерството на земеделието и храните, компетентността по отношение прехвърляне на собствеността или управлението е чрез решение на Министерски съвет към областна администрация Бургас. За да се свържат двете системи, инфраструктурата ще преминава през общините Несебър и Поморие. Преди това обаче е необходимо да се изгради подробен устройствен план, тъй като ще се минава през общински и частни земи. Подготвена е документацията за извършване на ремонтите, които са необходими и за двата язовира. ВИК очаква съответното финансиране от държавата, за да може да започне да извършва съответните дейности. Не зависи от нас това. Тези процедури са чуи в компетенцията на Земеделското министерство. МОСВ трябва да направи един доклад, който да се види ясно дали водите в тези два язовира отговарят на всички санитарни и хигиенни норми за пиене. От водоснабдителното дружество се надяват през следващите месеци да се увеличи количеството валежи, за да не се избегне водна криза по Южното Черноморие. И пак по тема здравеопазване, процедурата по закупуване на медицински хеликоптер за спешната помощ е в ход и не е преустановена, информираха от Здравното министерство. Проектът за покупка е одобрен още на 24 септември тази година. Стойността е близо 20 милиона лева. Средствата са отпуснати по оперативна програма Региони в растеж. Срокът за изпълнението е 36 месеца. Според министър Костадин Ангелов, у нас има достатъчно лекари и няма необходимост да искаме помощ от друга държава. По думите му, страната ни се справя с COVID-епидемията. Министър Ангелов отново напомни, че когато има ваксина, тя ще бъде безплатна и доброволна за населението, както и че има изготвен план за вакциниране на рисковите групи. В момента страната има достатъчно лекари и сестри, които могат да се справят с тази епидемия. Да, има места, където има недостиг на лекари, на сестри. Този недостиг се компенсира по различни начини. Не знам коя държава би дала в момента лекари, пулмолози и инфекционисти да помагат на България, при условие, че състоянието на всички системи в света е почти едно и също. Държа смело да подчертая и най-отговорно, че нашата страна, случващото се в България, по нищо не се отличава от случващото се в другите европейски страни, както в организационен план, така и в план по отношение на постигнатите резултати вследствие на въведени мерки. Ваксините срещу COVID-19 ще започнат да се разпространяват в Съединените щати и Франция през следващия месец до средата на декември. Германската столица Берлин иска да изгради 6 центъра за масова вакцинация. А британското правителство даде вот на доверие на Оксфорд и AstraZeneca, като поиска оценка от регулаторния орган за разпространението на препарата. Това е първа стъпка към одобрение. На фона на въпроси за ефективността, компанията не изключи допълнителни изследвания. Британското правителство е заявило 100 милиона дози от инжекцията на Оксфорд. Компанията-производител е готова да осигури на Великобритания 4 милиона дози до края на годината и 40 милиона до края на март 2021. Фирмата внася корекции в тестовете си в Съединените щати след случайното откритие, че ваксината е ефективна на 90% при първоначален прием на половин доза, последвана от пълна вместо две пълни дози.
Испанският премиер Педро Санчес днес бе освиркан при посещение в мадридска болница, където са в ход тестове за ваксина. Правителството даде подробности за имунизационната си програма, която дава приоритет на обитателите на центровете за възрастни и техния персонал. Ще закупим около 140 милиона дози, за да имунизираме около 80 милиона души. Така ще осигурим ваксини за всички граждани на нашата страна и ще постигнем целта ни за солидарност. Русия ще разреши на унгарски експерти да наблюдават производството и изпитанията на нейната ваксина Спутник V, съобщи днес Будапеща. Посещението другата седмица ще ускори одобрението на руския препарат в Унгария, отбеляза външният министър на страната в присъствието на руския министър на здравеопазването Михаил Мурашко. Първите количества може да се доставят още през декември. Поддържаме тесен контакт с руското правителство и щом клиничните тестове приключат и унгарските специалисти излязат с решение, ще можем да говорим за конкретни количества. Унгария планира да изпита и евентуално да произвежда руската ваксина. Безпрецедентна стъпка за страна членка на Евросъюза, отбелязва Reuters. Спутник V трябва да бъде одобрена от Европейската агенция по лекарствата, преди да бъде приложена в дадена държава от общността. Будапеща е договорила 12 милиона дози от западни ваксини и води преговори за доставки с Китай и Израел. Експерти посочват, че основният недостатък на повечето ваксини е двустепенното им приложение заради риска хората да не се върнат за втора доза. Сценарий, който свежда ефективността почти до нула. Още от света, водещият ядрен физик на Иран не бил убит. Въоръжени лица открили огън срещу колата му край Техеран. Ученият е издъхнал в болница от раните си. Иран заклейми убийството като акт на държавен тероризъм и посочи с пръст Израел при евентуална благословия от Доналд Тръмп. Преди две години израелският премиер Нетаняху спомена изрично името на учения по повод тайните ядрени амбиции на Иран. През 2015 година американската преса го сравни с Опенхаймер. Ръководил проекта Манхатън за атомна бомба. Убийството ще затрудни ангажиментите на избрания за президент Джо Байден да се върне към разведряването с Иран от времето на Барак Обама, ход срещу който Израел е твърдо против. Президентът на Беларус Александър Лукашенко заяви, че ще напусне поста след приемането на нова конституция. Той продължи орязване на президентските правомощия като част от мащабна реформа, но не спомена никакви срокове. Сегашната конституция се нуждае от промени, защото концентрира твърде много власт в ръцете на държавния глава, но ще възникнат проблеми, ако сега напусне поста, заяви Лукашенко. Той посети специализирана болница за лечение на пациенти с коронавирус и отбеляза, че оздравелите никога няма да стъчкуват. Ден по-рано руският външен министър Сергей Лавров го призова да осъществи конституционните промени за решаване на кризата в страната, започнала след оспорваните президентски избори през месец август. Завършваме с нещо любопитно. Шоколадови фигурки на Дядо Коледа с маска се оказаха пазарен хит за германски производител на сладкарски изделия. През пролета същата компания от Франкфурт постигна рекордни обороти с фигурки на великденски зайци с маски. Целта на производителя е да повдигне духа на хората и да им донесе малко празнично настроение в настоящите трудни времена. Успехът на фигурките на Дядо Коледа с маска от бял шоколад подслажда и живота на екипа на производителя. Всички остават на работа при пълна заетост в навечерието на коледните празници. Времето сега с Павлета Тързиска. Още теми от деня търсете в сайта ни и в мобилното ни приложение. Спокойна нощ!